Бам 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 ето, ето и е готово момчето, ето и всичко е под небето, ето и всичко не любима детето. Бам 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 ето, ето и е готово момчето, ето и всичко е под небето, ето и всичко не любима детето. Отивам аз в магазина и си вземам бира, цигарите ги няма, а отвътре ме напира. Скарах се с моята, оставете ме на мира. Какъв ще ги пи, ритъма не спира. Вечерта е студена, пък аз съм сгъмена. Вървиме напред и разчистваме терена. Откачаме бакте с бутилката в ръка. Абе бич, как си ти, аре, стига, стига с гей. Паля си първа, паля си втора. Обаче тази вечер нямаме умора. Паркът е пълен, базикам си пъпа. Искаш ли тази вечер да си с мене скъпа? Винаги ще се разбивам, каквото и да става, но каката до мене се оказа много здрава. Завъртя ми тя набързо, 4-5 чамара и гадно ми каза, я не де ме пара. Гръмпам кодък, ето, ето и е готово момчето, ето и всичко е под небето, ето и всичко в мен убива детето. Гръмпам кодък, ето, ето и е готово момчето, ето и всичко е под небето, ето и всичко в мен убива детето. Купи за мен нещо от магазина, ще се видим малко преди да замина. Не мога да обавям проблеми в обществото, не мога и не искам за това, защото денят ми започва едва след обяд. Закусвам към 6, а онзи пак го е яд. След закуската завъртам кафето, пият кафе едно и става ясно небето. На 30 км от разгъцото гето има гранче като кобрат е прието. Има вероятно за нещо съвместно, пълвам ме стената и става чудесно. Но чуя на живо, който дойде да ни слуша, на който чалга и тилчет си бъде душа. Да дигне шум заедно, може и да успеем, тогава ще ни чуете пред вас да пеем. Гръмпам кодък, ето,